Ей! Искам да ти покажа малко как изглежда живота в Орландо и как живеят хората тук. В момента е нещо като 10 часа сутринта и навънка температурата е 90 градуса Фаренхайт. Вади калкулатора и смятай. Тъй като супер... Continue on Florida 436 east for 6 miles. Супер шантави са и всичките им мерки са някакви странни. Нямам грам идея какво е това. Нещо като 30, може би нещо градуса. Интересното, което мога да видиш е огромни пътища, никакви дупки, ниски сгради. Това, което правят с развитието си е да се развиват хоризонтално, а не вертикално, което значи максимум до втори-трети етаж постройки и това е. Красиво, зелено, поддържано. Тревата навсякъде, където виждаш по пътя, се коси. Непрестанно има хора, които я поддържат. В момента дори не е някакъв много слънчев ден. В момента сме в сезон, в който всеки божи ден след обед вали и то не е мрачно или нещо от сорта и изведнъж е такива облаци, които виждаш отгоре, стават по-тъмни, завалява като из ведро буквално, супер много, и след примерно 30 на 40 минути няма и толкова спира. Огромно количество вода се е изляло през това време. 30 минути по-късно всичко това се е изпарило и няма нито помен, че е валял. Това в момента се води нормален път. Както виждаш, има нещо от сорта на 6 ленти. Горе-долу толкова имат и магистралите. 6 ленти в едната посока. Това не е магистрален път в момента, защото има светофари, минаваме си през града. Те му викат The Strip и отляво и отясно има бизнеси, магазини. Какво се сетиш? Всякакви пенизи. 95 и даже може би повече процента от всички коли, които се карат тук, са автоматик. Не ги бива в това да карат със скорости коли. Автоматика се кара без ръчка, само натискаш педала за газта или педала за спирачката. Това е, друг педал няма, само с един крак се кара. И понеже и това е очевидно сложно за американците, имат тъй наречения круз контрол на колите си, което значи, че ако набера някаква скорост, примерно в момента позволената скорост 45 мили, достигна 45 мили с колата си, пусна си круз контрола, това нещо автоматично ще поддържа тази скорост, която съм му задал, и аз мога да си махна крака от газта и колата самичка ще си върви с 45 мили в час, колкото аз съм задал. До момента, в който не натисна спирачка, примерно. Тогава излиза от този режим. И практически американец това, което прави, качва се в колата,
достига до желаната от него скорост, пуска си круз контрола и маха си краката от педалите и в общи линии си бърка в носа. И това, което правят жените най-вече, всъщност доста хора, не само жените, и мъжете го правят на светофари и на така нататък, защото им е скучно, те практически нищо не правят в колата. Вадат телефона и се почва инстаграми, там фейсбуци, не знам си какви SMS-и, не знам си какво. И в общи линии катастрофите тук най-често могат да станат, ако колата зад тебе те блъсне, защото примерно този или тази си бле в телефона. Често срещано явление тук също е, не знам дали се виждат светофарите, тук няма жълт сигнал на 90% от светофарите. Те са червено или зелено, that's it. Ето са светна за нас зелено отпред и в момента всички блеят, защото той, който е най-отпред, си гледа в телефона и не е погледнал, че е зелено вече. Това е супер често срещано явление. Какво още? Магистралите са и много готини, равни, големи, огромни. Те са на така тол система, която като се качиш на магистралата и излезнеш, на изхода примерно има да си платиш за това, че си ползвам магистралата. При нас, примерно, плащането на магистралата става с тия винетки и разни такива пиниди. Тук си плащаш примерно 1 кинт. И доста голяма част от американците ползват там някаква електронна система, която ти маркира колата и ти не си плащаш с стотинки или нещо от сорта, и като минеш, едни датчици отчитат, че си минал и то ти взима директно примерно 1 кинт от кредитната карта. О, гот. Не се налага да плащаш нищо предварително, плащаш колкото го ползваш, защото аз мога да си купа годишна винетка и да излезна 2 пъти от София, примерно. И пак ще плата 100 и там еди колко си кинта. Насякъде има и такива табла, тук що минахме през едно такова, дето ти показват примерно ако има задръстване или катастрофа или каквото и да било, информират. Не знам как да го опиша. Животът е по-лек тук. Хората са по-усмихнати, някакси не толкова напрегнати. Карат много джиджени коли. И то карат много джиджени коли, ще припаднеш за какви хора. В България, примерно, ако видиш някаква лъскавка кола, нещо по-новичка лабава, първата мисъл, която идва на акъла е, то е някакъв апап, някакво борченце или нещо от сорта, или от тия бизнесменчета, дето са, нали, псевдо. Докато като видиш, примерно, нова лъскава кола и се загледаш кой я кара, примерно, я кара, да речем, баба на 70 години. Огромни примери мога да ти дам с, да речем, супер лъскави спортни коли и вътре, примерно, мадамка на 25. И докато в България си кажеш, тая и е златна работата и затова има тая кола, тук съвсем нормално е всеки един стандартен човек в общини да кара нещо много хубаво. Тук карат коли на лизинг, и което е плащат примерно по $300 на месец, който не е много. И карат последен модел 2017 година, нещо сила да каквото и да било. И го карат в рамките на 3-4 години, като всичко е включено в това. Там обслужване, има застраховка колата, има
Каквото и да ти се развали, отиваш, пускаш я, дават ти друга, правят я, всичко си е как си трябва. И след 4 години, там за колкото години е лизинга, слизаш от тази кола и се качваш на друга кола. И пак все едно я рентваш горе-долу, под найем. И понеже тук да оправиш кола струва много скъпо, всичките им сервиси са много по-скъпи, и хората предпочитат да не си я купят колата, ами да я рентнат примерно 4 години, като карат чисто нова кола, разбираш ли? Мисъл, тя идва с найлончета. И след 4 години да се качат пак на чисто нова кола. Просто дават пари за това време. И така, защото иначе ако си я купат и мине този период warranty, който е в гаранция колата, и се счупи нещо, и то отива и примерно изръсва 5000 за поправка на двигател. Примерно. $5000 може да си купиш кола тук. Мисъл на старо. И така. Карат, са хубави коли, поддържани. Въобще не им дреме дали колата харчи или не. Това е забавното. Защото цената на бензина е 1 лев на литър в лева. Тоест, тук нещата са в галони и е нещо от сорта на $2 и 15 цента на галон. Като го разделиш това нещо на колко е галона, там 3 литра и нещо си, и сметнеш курса на лева спрямо долара, цената на 1 литър бензин тук е порядъка на 1 лев. С тази разлика, че в България, примерно, ако взимаш заплата 1000 лева, се водиш, че се справяш добре в живота, и цената на бензина ти е близо 2 лева на литър. Докато тук стандартната заплата е от порядъка на $3000 на месец. Не са много изчанчени, смятат си заплатите на час. И заплати се изплащат, за разлика от България, примерно, което е един път на месец. Тук плащат примерно в 50% от случаите плащат на един път на седмица, и в другите 50% са 2 пъти месечно, т.е. на всеки 2 седмици. Ето до мене, примерно, има някаква бензиностанция, Лала, където Regular Gas, който е обикновения бензин, в момента е 1,99 на галон. Не знам дали се вижда в дясно. Ето са блеят. Хайде, хора. Всякъде има... относно храната, готвят много вкусно. Има супер разнообразна храна, защото тук примерно мога да намериш... Тествах японска храна, тествах вчера тайванска храна. Техните junk food са железни. Примерно нищо общо няма с това, което ти си представяш за, примерно, че чизбъргър и тукашния чизбъргър няма нищо общо, буквално. Макдоналдс тук се води за много
Мисъл, не само junk food, ами като low level хората не ходят там. Има всевъзможни други такива junk food. Примерно тук нещо много известно е Taco Bell и честно казвам аз съм супер впечатлен от качеството на храната. Правят такота, бурито и всевъзможни такива пинизи, дето са супер вкусни. Много приятно изненадан съм от техния junk food. In a quarter mile, your destination will be on the right. Айде да видим сега на quarter mile. Your destination will be on the right. Отиваме до един магазин да купим едни компютърни части. И магазинчето трябва да е някъде насам. Мисля, че е това. Your destination is on the right. Your destination is here. Okay. Само че откъде се влиза, никой не ти казва. Може би тук. Окей, сине мой, оставам те за малко и след малко ще продължа с пътешествието.